Vreme za idna nedele, to jest od 11 do 18 августа, у Старбишнов се й држал празника на 275 годин од насилвањет на палјените у Баната. У 18 августа светата меса и бла одслужна од господина бискуп Мартин Рос и господина бискуп Ласло Бичкей заедно со спалтенските месниц, господин монсеньор и каноник Дюка Августинов од Темешвар, господин Јани Василчин, парох у Старбишнов, господин Мити Салман, парох у Нодлак, господин Пири Велчов, парох у Чанат, господин Дани Калапиш, парох у Арат и господин Мирчов Стоянк, парох у Винга. Млади облекан у народна палтенска носија са натичли црквата тоз ден. Треба да подбележим, че на тоз празник депутата Мики Миркович и Берова Дюсинаков са бли облекан и тие у палтенска носија. На свршањ на светата меса, една хубанка предика и добри упатваните со смлодје премере и представил господин монсеньор и каноник Дюка Августинов од Темешвар. На секој начин, с помоќа на господина парок и на, се разбере, огромната тал на наша депутат, сме достигнал и черковно, думам аз, и световно, достойно да прекарам заедно тези неколку дена. Той за нами било качено упрощени. Како знамено одечно упрощени, излезеш от вас, от обичната работа, се откъсна за браве съд, и най-пред сме двали всек ден, у 11-та обседата, чорква з Майтя Божия, че той бил сила най-насидне да се сретим с Бога и да се сретим един с други. Ама да съм духа на пациентите, де тук се живеят в тези годин, да почитват им на Майтя Божия и се разбере, какие ли Господа Бископ и Рита на Евхаристията, Исусу Отарция за Камина, баш като и ние сега се знам, че га се изпразнам, га се излезем от пуштом, на колко къща за този пак луча, колко баба и дете за се оплаква, че па се останал саме. Това не се се разсмелам от коле, къде сега тези дене, че се спрегърнал децата, се спрегърнал внуците и паза се разправувам. Да не бъде ни на свежбия да обрастат и се извършват,
Нека бъде включен долувечния лампар, който дня и нощя в себе. Ти го отходим, какво го отправим, да ви се забравим. Не за нищо, не за нашите другите пътеци, не се радва. Да не забравим нацията, язика, Бога и най-вишен Матери Божия. На свършанието на Светата Меса господин парох Яни Василчин и зафалил на господина бискуп Мартин Рос и на господина бискуп Ласло Бичкей, на сите мисниц и на сите деца помогнал за да излей хубань празника на селото Старбешнов. Иден извънреден хубань момент от Светата Меса и бил кът на свършанието се изапела песмата «Тебе Бога фалиме» и една Марийна песма.